Здравейте хора, аз съм Стефан. Аз съм Валя, вие сте с Sun2 Gaming. Днес ще играем на Майнкрафт оцеляване. И ще търсиме село от пясък. Да. Тук си намерих едно конче. О, супер! Ама нямам седло, така че... да. Ти имаш ли седло? Не, ако имаш, ще да си го взема. Е. То ме обича, но не мога да го язда. Ама аз си го намерих. Да го убием ли? Аз ще го убия. Добре. Вижте ме! Я гледай към мен да видя така. И сега ще го убия. Искам аз да го убия. Добре? Убих ли го? Къде? Не, сега ще Аз ще го го убия. убия, искам. Опа. Нарачу. И да, Вземи хората... експито, Вали. Вземи експито. Къде? Аз не Ето го го тук. Не. Ти го взе, нали? Ти го взе. Добре. И да, хората, пишете долу в коментарите кой свят ви по-харесва, творчески или оцеляване. На мен Те може би ги знаят креатив и survival. креатив или survival. То на български, като се преведат, който ги знае на английски, като ги чуе на български, има логика, защото... Да щупим ли малко дървета, че меча ми свършва? Та на мен добре само... Вали, аз имам една бяла вълна. Бебе И овца. трябва да направим легло. Трябват ни още овци. Аз ще ги убивам. Не. Не го убивай това. Милото. Малко е, трябва да порасне и го убиваме. Той яде пшеница, ама ние И нямаме. аз ще го заградя и ще... Не го заградявай с това, това е важно. Чакай, Ти го взе. няма нищо, сега ще направя едно легло. Ама ми трябва още едно блокче. Не, остави го това малкото, да си живее, да не го убиваме. Забравих да кажа, нали, се ме прекъсваш. Прасе! Вижте колко е сладко, ама те не виждат. Сега ще го покажа. Има и кокошки, които са бебета. Но овцата е най-сладка. И прасето. Кончето не е сладко. Като Махни малко. така, че го заглушаваш, няма да те чуват. Ето още едно прасе. И казваш, че на мен творчески, аз съм малко гладна тук, едно бутче ми го няма. На мен две. Да. Къде отиде? Да убия на На прасе. мен творческия ми хареса, защото там всичко имаш всякакви видове легла, всякакви цветове. Вали, имаме 4 вълни, сега ще убия тази овца и имаме 4 вълни. И има всякакви такива брони, златни, сребърни, всякакви такива много ме кефат. Да. И ми е готин творческия, имаш си всичко, имаш всички, имаш броня на такова на... Земи. на... Това за мен ли? Да. На кон. И е много готино и даже зомбитата не те убиват, което е супер яко. Ела да щупим малко дървета. Така че долу в коментарите напишете кое ви по-харесва творчески, т.е. креатив или survival. Тоест... Творчески или оцеляване. Да. Аз казах вече, за мен е творчески. За мен е оцеляване. Вали, ако искаш да отидем при селото. Добре, айде ти води. Аз знам къде е. Ама ни трябват малко дървета. Да щупим Да, малко аз дървета. ще да кажа да съберем малко дървета, само да си пусна бързина. Добре, аз взимам друго дърво. Брезаш, не трябва ли това бялото? Всички дървета, които видиш. Добре. С какво да ги чупя? С брадва. Логично избрах. Щупен ли ти е меча? Почти. Виж, Ако искаш да ти направя един.
Да направи. Добре. Ето. Ела при мен. Само да Да ги не дам. е такова. Аз имам колко... О, бебе прасе, ето там. 5. Имам 5 от дърво. Аз и аз 5. Еми, Валет, а ето. това пък какво е? Това е мъх. Това е мъх. Ето, Вали. Вземи го. Вземи мече за тебе. Е, сега. Добре, аз стигам при прасето, бебе. Искам да го видя и аз. Ей, това май порасна, ето тук беше. А, ето го. А това е голямо. Имам си меч вече, ей! И така, хора, ако ви харесва да играем заедно на Майнкрафт, ми пишете долу в коментарите, за да знаме. Пишете долу в коментарите каквото искате, каквито идеи искате да видите от нас, защото вие сте важни тук. Да, защото ви определяте какво ще снимаме, какво ви се харесва на вас. И да. Съгласни сме каквото кажете, сега да правим, защото ако не ви се харесва, ние го снимаме, за да ви се хареса. За да ви е забавно и на нас да ни е забавно. Айде към селото сега. Вали, трябват ни 6 бели вълни и още две бели овци ни трябват, защото аз имам 4 вълни. Аз нямам вълна. О, Аз не ви убих, що нямам вълна. аз майки си ги взех, сори. Да. Къде си? Ето ме. Виждаш ли? Май сега няма да намерим селото. Окей. Къде е това село? Ти изобщо имаш ли си направи? 22 дълговите ски имам да направим ли такова... някаква малка къща да се пазим от зомбитата. Да, ама ни трябва и легло. Не, после ще ги щупим дърветата или да преспим. Да поседим сега, че... О, Ендермен! Вали. Къде? Зато мене. Виж, ето го там. Убих ли го? Не, той е бърз. Той се телепортира. Не ме убивай. О, мага. Валю, умирам. Не, Стефи! О, на 2 сърце съм. Умрях. Пагубник победи Стефан. Убий ме, пагубника. Сериозно. Какво ще правя сега сама тук? Трябва да ги убиеш и да ми вземеш нещата бързо. Къде са ти нещата? Еми, близо бяха до тебе. В една дупка. Опасно е. Трябва да много ми- мразя скелетите, защото те ме целят отдалеч. Има скелети. О, Има? гадост. Къде беше? Къде са ти нещата? Е, Ето го. до една дупка. До пагубника, да. Той се телепортира. Да, ти не го не знаеш, той сте. Знам, ама казах, че се телепортира и избяга на някъде. Ето ти ги нещата. Супер, вземи ми ги. Ето те. Ето го пагубник просто. Някой ме цели, човек. Пагубник или стрелец? Стрелеца. Аз по стрелеца скелет. И аз умирам. Бързо идвам, ето ме. Ето ме вали, виж. На твое дясно. Видяхте. Хайде бързо. Знаеш на колко малко живот? Колко си? На 1,5. Гнила плът. Не яш. Вали, че има зомби едно до тебе. Аз храня, защото е опасно. Изяде гнило, нали? Не, удари ме един. Умрях. Кой те уби? Ами в както се убих. Гадост. Тук. Нещата да ми Добре, сега. вали се нагоре до смърт. Трябва да ги убия. Окей. Супер, И убит. сега какво да правя, като нямам абсолютно нищо оръжие?
Идваш при мене. Аз ще дойда при тебе. Не мърдай където си. Става ли? Не мърдай. Идвам, Вали. Колко ги мразя тия зомбита, затова обичам творчески. Аз... Не, хубаво е оцеляването. Знаеш, Много е хубаво, да. яко е просто. Да, че яко, ама не е хубаво. Не, яко е. Пагубника просто е гаден. Ако така се рече. Къде си? Ето те, Вали, ела. И сега ще ти дам нещата. Какво имаш? Някой ме бие. Не, пак. Ако искаш направо да се скрием. Да, по-добре да се скрием, там ще ми дадеш нещо. Да, точно. Преди. Окей, Вали. Чакай. Къде си? Ето ме, зад тебе съм. Ти да се отделя. Къде са ми блокчетата? Вали, ела. Взели ми нещата. Да, взех ти ги. Всичките ли? Всичките, да. Добре. Не точно всичките, защото някой май съм ги изпуснал. Много малко. Блокчетата не ги виждам. Ето спи, ти го вземи. Трябва да ти лава аз. Ти ли ще биеш, бе? Ей, умирам от брат. Мале. Гъни. Кой искаш да се скрием? Да не вървим там, защото там са... Там е пагубник. Следи ме мен. Гладна ли си? Не. Аз съм на 2 минус блокчета. Аз съм с пълни. Супер. Айде сега ми дай нещата. Ела на там, че идва на... не. Привидяваме се. Сега ти ги дам. Оф. Сега ти дам другите. Ти имаше 2 кактуса. Както си, добре да. Всичките ли да ти ги дам? Да. Добре. Ти имаше брадва. Имаше... Кирка имаше ли? Да. Аз имам само една. Не си ме взел, значи нищо. Да, тя на тебе. И семена майче имаше. Не ми трябва. Аз ти ги дадох. Хайде да тръгваме. Не беше само това си. Какво друго имаше? Я ти видя нещата. Имало ли си пръчки? Имах и още един. Имаше ли кожа? За тебе, Стефи, за тебе! Няма нищо зад мене. Паяк? Какво? Той е много Какво далеч. той идваше при тебе? Той е бавен. Бавен, ама да... Хайде бързо да тръгваме. Айде. То клип стана дълъг, я виж колко минути. Не мога да видя сега. Хора, ще спираме, защото сигурно е станало много минути.